просто страхотно идти и Иван Стоянов, който излежда преди 9, че не изглежда така на върха на щастието в някаква горе. Очакахме на стекло при подинто на спорта. Отворен, не може да взема с първанката. Има и умора от мача, но пак казвам. Мисля, че българска отбор не направи толкова време, не ще кажа. Така че ние всички се надяваме с това, което правим. Какво показва от отбора тук? Лига Европа и какво още може да правим? Каза страхотна игра, характер, колектив и това може да правим. Но някакъв така ще стане. Честно